Не, пак ли съм сам, никой няма помогни, бе. Ти си... Поме ще убий само тази кулана, че не е по кой друг. Ще ти се не знае, бе. Тъпите миньони. Дай се обай пак. Утре. Ася, ти не разказах играта. Айде. Айде бе, пак, бе, дня. Уф! Чо пак искаш? Да! Кобреш, мило. Играя! Айде, че сега станаха много напечени и ще се обава после, окей? Чакай. Исках да те питам. Идва ли ти си в нас? Мило, игра ранкт. Много добре знаеш, че не мога да прекъсна играта просто и така. Хайде де, ще ти направя мусака. Ама ти дори не мога готвиш. Виж, вече съм в нова дивизия. Нищо не е същото. Искаш да кажеш, че ще избереш една тъпа игра пред мен. Сериозно ли? Тъпа игра. Тъпа! Какво разбираш от живота ми, кажи? Аз играя вече в Diamond. Ти знаеш точно какво начава това. Знаеш колко време ми отне да стигна до тук. Хората вече ми знаят никъ. Ако някой е тъп, това си ти. Чао! Извинявай, мило. Сега свършим играта и се прибираме. Обичам те.